пак още веднъж бучка. Дай в ляво малко, че там се катериш в шумата. А така, още ляво. Не дай да мъчи. Той е там, той е там точно преди ръба, са с гумите не мога. Дай ако искаш да, да разпочая на лебедката и закачим за молочето. Забил се сега в дупката и не мога да го...